Вече пия. Не, дарлинг, ти се трезва като малко пухкало пингвинче. Искам да живея. Искам да танцувам. Искам да съм... Кой може да ти попречи? Да, ако цялата къща от стъкла, с къде ще работя? Няма да работи моето куковиче повече. Само ще се отваря човщицата, а мъжлето ще носи. Да, но кога ще се ожени? Утре. Добре.